Здравейте! Аз съм Кари, а вие сте с подкаста Кари Сколинг. Не знам дали слушате или гледате и слушате този подкаст, но а, и в двата случая благодаря ви. Също така благодаря на Just IJ, в която се намираме в момента. Благодаря и на Сони, които застават за техническата част на този подкаст, за да може да го виждате такъв какъвто е. А, и благодаря, разбира се, на днешният ми гост. Подкастът а, мина през една кратка творческа пауза, в която събирах сили, за да се върна към него. И се радвам, че ще го направя с а, един човек, който вече ми е гостувал, но за мен а, е много вдъхновяващ, аналитичен, пълен със смисъл, който иска да предаде напред. А, а пък всяко ново начало е важно, както знаем. Намираме се в началото на цяла една нова календарна година. И всъщност днешният ми гост е Райна Соколова. Тя е психотерапевт по логотерапия. А, с нея сме записвали, както казах вече, епизод. Ще даде малко информация за това какво е логотерапията, но основно ще си говорим за новото начало, за тревожността, за отговорността на желанията и за още много интересни неща. Добре дошла, Райна. Много благодаря за поканата. Огромно удоволствие за мен. И за мен всеки път, последния път, когато записвахме, всъщност беше цяло аудио. Тези за първи пъти тук в Ж. Прекрасно път място. В видеоформат да, с теб. Чудесно място. Много комфортно. А, искаш ли да започнем с а, малък рекап или по-скоро малко резюме на това какво е логотерапията? За тези хора, за тази част от аудиторията, която не е, глед... mm. не е слушала първият ни подкаст епизод за смисъла. Ако не сте, препоръчвам ви наистина да го чуете, защото е много важен. А, какво представлява логотерапията накратко и по какъв начин разглежда типовете смисъл? Mm -hmm. Логотерапията наричат и още третата виенска школа в психотерапията. Първата е психоанализата, втората е индивидуалната психология на Адлер и третата е логотерапията. А, създателя на това психотерапевтично направление, то е научно психотерапевтично направление, аз ще обясня след Моничко защо, е Виктор Франкъл. А, много хора го познават като автор на една от най-влиятелните книги на 20 век, Човекът в търсене на смисъл. Една мъничка книжка, която е разкошна, и която дава много различна перспектива за смисъла и показва, че всъщност нашия живот има смисъл дори да сме в концентрационен лагер. Всъщност тази психотерапевтична школа е базирана върху това психотерапевта или човека, който чете такава литература, да бъде провокиран в това да намери смисъл в живота си. Защото аз казах, че тя е научно доказана, за да бъде научно доказана една теория, т.е. Една, една наука, тя трябва да съдържа в себе си два компонента да има теоретична и практическа част. Теоретичната част на логотерапията това е така наречения екзистенц-анализ. Т.е. това, което ние правим, когато дойде клиент при нас, е да направим анализ на неговата свобода и на неговата отговорност. Т.е. кое е съдбовното при него, непроменимото и кое е свободното. Тоест, ако дойде човек с а, заболяване, то е съдбовно. Там не можем да направим нищо. Но можем да открием смисъл в всичко останало в живота му. Тоест, да намерим ценното. Казахме, че екзистенцианализа е, е теорията, логотерапията е практиката. Т.е. Ти ти трябва да бъдеш. Ти можеш да бъдеш друг, казва екзистенциализа. анализа Логотерапията казва, ти трябва да бъдеш друг, за да можеш да изживееш твой живот по наистина един много смислен начин. И между двете, между теория и практика има много емпирични доказателства. Тоест, в цял свят, по емпиричен път, е доказано, че най-силно това, което ни мотивира, най-силната мотивационна тенденция на човека, това е волята му за смисъл. Т.е. живота му да има смисъл. Има и много други. Има, а, да речем, мотивация за удоволствие, мотивация за власт. Страшно много. Те съществуват и логотерапията не ги отхвърля. Но волята за смисъл е най-най мощният мотивационен фактор. Тя е заложена във всеки един от нас. Когато дойде клиент при мен с такава фрустрирана воля за смисъл, аз зная, вярвам и излучвам това, че той на него му е заложена тази воля за смисъл. Т.е. той го има вътрешно това, този вътрешен стремеж. Но за да бъде а, извикан навън, е нужно нещо навън в света. Т.е. нужни са ценности. Т.е. за да мога аз да се мотивирам сутрин, да стана от леглото, на мен ми трябва нещо ценно, заради което да стана. Дали да отида на работа, дали да, да дойда тук при теб в този подкаст. Така че логотерапията е психотерапевтично направление, за което ам, миналото има значение, но ние никога не се ровим в това минало. Просто вземаме човека там, където е. Тоест, тя, като другите школи на терапията, не изследва това, което е било преди, има значение и ние често питаме клиентите, защото логотерапията апелира децата, въобще хората да живеят в една добра среда, да бъдат подкрепени, да има любов, топлота, уют. Но нямаме този тип ровене на взаимоотношения между майки, бащи, както много други психотерапевтични mm -hmm. школи. Но тук това, което искам да кажа, е, че Имаме огромно уважение към всички останали, нали да не бъде разбрано, че ние сме тук. Самия Франкъл казва: благодарение на психоанализата, да благодарение на, на тези преди логотерапията, психотерапевтични направления, казва: Ние сме едно малко джудже, което. Върху всички останали, върху, върху раменете на великан и за това виждаме по-надалеч. И казва също мястото на Фройд, трона на Фройд никога не бива да бъде от друг. Тоест не се отрича нищо. Просто самия Франкъл е взел а, това нещо, взел е това опита знание. преди М -м -м. него и е казал, трябва да има още нещо. Не може човек да бъде само удоволствие, както е при Фройд. Или не може да бъде само а, желанието, волята за власт, както е при Адлер. Казва, трябва да има и нещо друго. И това е човек, живота, живота на човека да има смисъл. Райна, мога ли да ти помоля да, да обясниш трите типа смисъл? Също mm -hmm. накратко, защото. И те бяха нещо важно, което. Точно така. Трябва да имаме предвид. А, Първия, Първия тип смисъл, това е смисъла на момента. За мен най-ценното в момента е да бъда тук, този един час да, да, да разговарям с теб, да можем да направим наистина а, един добър разговор. След като си тръгна от, от тук, моя смисъл ще се промени. Аз ще отида в моя кабинет и ще се отдам изцяло на моя първи клиент за тази седмица. Тоест, смисъла на момента е най-ценното, което можем да направим тук и сега. Момент, да. И ако, не дай си Боже, на някой му стане лошо, нашия смисъл ще се промени и ние ще отидем да помогнем. Той постоянно се променя, смисъла на така, момента постоянно. Точно така. Той зависи от конкретния човек, т.е. за мен лично, в конкретната ситуация. Кое, кое е най-ценното, което аз мога да реализирам тук и сега. И затова винаги трябва да се питаме, кое е най-ценното, което мога да дам сега. В този момент, да. да. Това е първия. Вторият тип а, смисъл, както Франкъл го е дефинирал, това е а, универсалния смисъл. Тоест, от смисъла на момента <coughs> вървим към нещо по-голямо. И той казва, а, универсалния смисъл по-скоро се разкрива в края на, на нашия живот. По-скоро. Защото, подобно на един филм, той е съставен от мънички а, кадри. Този филм. Мънички кадри. Но ние от един кадър не можем да съдим по смисъла на целия филм. По-скоро, благодарение на всичките тези кадри, ние в края на живота виждаме този голям смисъл. И е важно малките кадри да са добри, за да имаме големия универсалния смисъл накрая да е добър. Тоест, да не сме на 80 и да кажем, можех и това да направя, можех и това да направя. И когато става въпрос за този универсален а, смисъл, той казва трябва да стоим близо до базисните ценности, а те са искр, истинското, красивото, доброто, вярата, надеждата и любовта. Тоест, да живеем простичко, близо до тези ценности, защото това са първични. Има и вторични ценности, като престиж и така нататък, нали, трупане на пари, власт. Но те в себе си, ако не сме се подплатили с тези основните ценности, са с много голям заряд потенциална криза. Хм. Това е втори. Аз не съм против печеленето на пари, не съм против това да имаме престижна работа, но ние трябва да сме личности преди да, това, да имаме преди да караме хубавата кола, за да можем да бъдем личности, и след къде, като я имаме тази кола, тоест хубавата кола или престижната работа или многото пари няма да ни направят личности. Това е важно да го отбележим. И последния вид смисъл, тоест то отива от смисъла на момента, той се разширява, да. към смисъла на живота, към един свръх смисъл, а, който а, казва ако застанем срещу морето Казваме ли, че виждаме цялото море? Или ако погледнем небето, можем ли да кажем, че виждаме цялото небе? Той казва, не е ли възможно страданията, които изпитваме тук, на тази земя, да ни бъде разкрито в един друг свръхсвят? И дава пример в една от неговите книги за маймуната. Казва, ако една маймуна я инжектират отново и отново, за да изпробват някаква вакцина за нещо, казва, маймуната страда. И тя не разбира защо страдате, тъй като тя не разбира света на, на хората. Тогава казва, възможно ли е ние с нашия разум и познание, нали, които са ограничени, знаеш колко малко процент от мозъка дори използваме, казва, не е ли възможно да ни бъде разкрито на едно друго ниво? И, и не влиза, т.е. тук няма спиритуализъм и така нататък, той е вярващ човек, но допуска, че е възможно да има нещо такова. Което това е много пряко свързано с вярата, Кари. Т.е. Към, към вяра, никой не може да ни тласне. Ние сами трябва да се решим за това. Хм. Това е безкрайно интересно. А, ние, днес, денят, в който записваме, 15 януари, така наречения Blue Monday, най-депресиращия ден в годината по някаква конкретна, не знам, теория, ти ще, ти ще, ни разкажеш. И аз го споменавам, защото когато с теб си говорихме, <laughs> кога да запишем този епизод и ти каза, е, бум, тогава ще има много работа. Това, този ден, мик ли е, съществува ли, има ли наистина някакво отношение към нас? Той има, защото в момента, който го видим някъде като заглавия си, как да кажа, обясняваме си нашето си съществуване в този момент през това, ето той е и за това не се чувствам добре и така нататък. Но има ли действително а, някаква тежест този ден? този период от година. Да. А, това е по-скоро. Тоест, е. възникнало е като пиар кампания, но ти знаеш, че пък тези пиар кампании хващат нуждата на времето много често. Това, което мога да кажа от моята практика, че декември беше доста спокоен месец за мен. Нали, от, от към работа. Дори и идвайки в кабинета ми, клиентите бяха доста приповдигнати не от това, че идва коледа, от това, че ще имат почивка, от това, че са купили някои подаръци, от усещането за новото начало, за края на нещо и началото на нещо ново. А, защото това, което казва и Виктор Франкъл, може би е важно да знаем за тези, които не го познават. Само една много маничка скоба, че той е психиатър от еврейски происход, бил е лекар на около 40 години близо, попада в лагерите на смъртта, в концентрационните лагери. И всъщност това, което много хора погрешно смятат, че логотерапията той е създава в, в там, в лагерите на смъртта, не е така. Още 20 той е роден, 905 година, Неговата теория, логотерапията като термин, за първи път той е използва през 29-та година, което означава, че логотерапията той вече е имал като, като той е концепция. Там да, защото той е, бил, той е бил шеф на неврологично отделение, така че работил е с клиенти, много хора са минавали през него, ръководил е центрове за... Младежи заплашени от самоубийство, и когато ги е ръководил, нито едно самоубийство на младежи в, в Виена не е имало. Да, защо отварям този скоба? Той казва така, за да може ние да живеем, на нас ни е нужно нещо, което да ни привлича нещо ценно в бъдещето, да бъдем привлечени като стружка от магнит. Да всъщност коледата за моите клиенти, пък и за всички нас, беше тази, това нещо ценно в бъдещето. И действително, януари, след втората седмица, мога да кажа, че започват повече. А, някои клиенти, които, да речем, са така, сложени малко пауза на, на, на терапията през декември, се обаждат. А, повече, трябва да кажа, че трима човека нови ме потърсиха през тази седмица, което нали, също трябва да бъде отбелязано. А, така че, този Блумандей. А, наистина е като пандълка, като закачка, но реално по това време на годината ни е заради по-малкото светлина, заради блясъка от коледа, заради това, че сме попохарчили много често повече пари, отколкото сме планирали нали, за подаръци, за, за туалети и така нататък. И още нещо много важно, което трябва да кажа и което забелязвам, че коледа за много от хората е източник на доста тревожност. Тъй, за мен е. Да, определено. Да, точно така. Така че може би е добре нали, да се говори за това и да се каже, че ам, това е свързано с ам, едно по-сериозно консуматорско отношение към Коледа, и на тази тема доста е работено. Да купя най-добрия подарък, да го опаковам по най-добрия начин, да хвана най-добрите намаления, да сготвя най-хубавото нещо, да съм облечена в най-красивото mm. нещо. Да обърна внимание на всички, Точно да бъда навсякъде, да. да не се почувства някой неуважен, и тук пренебрегнат. Да, тук да кажа за смисъла на момента. Винаги правим това, което ни е най-смисленото тук и сега. Без да се притесняваме, че можем да нараним някой. А, да нараним всъщност е, как да кажа, ако ние действаме от любов, никога не бихме наранили някой. Тоест, ако действаме от любов към себе си, какво не. следва да. Винаги трябва да правим това, което е добро за всички участници в една ситуация. Защото ето една ситуация. Да кажем, че аз съм тревожна по Коледни там. Mm -hmm. а, празници. А, предпочитам да остана сама, но знам, че това ще е тревожи. Няма да накара да се чувства добре моето семейство. Mm -hmm. Тоест, кой смисъл избирам? Избираме този, който е добро добър за всички. Тоест отивам. И за теб, и за семейството ти, и намираме начина в който да прекараш време сама и да се осъмотиш и същото време да имаш някакво време с хората. Тоест, винаги избираме, ако ние избираме това, което е добро за нас, това означава, че тогава нараняваме. Избираме това, което е добро за всички участници в една ситуация и това е много логотерапевтично. Защото, знаеш ли, Кари, много книги, ам, направих си експеримент и влезнах в една голяма столична книжарница. На рафта за психология имаше толкова много книги «Обичай себе си». И, имаше буквално три книги, в които ни някъде в описанието беше промотирано, че трябва да, се, да бъдем навън света, не само задължително към себе си. Мислиш че това е едно грешно послание? Обичай себе си до някаква степен. Не, то не е грешно до толкова, доколкото а, да има посланието обичай себе си, както обичаш другите. Тоест, а любовта... то не е, не е велиотно, да обичаш себе си не е ли следствие? Смисля, не следствие да обичаш другите, не е ли следствие на това да обичаш себе си? Точно така. Това трябва да бъде единица мярка. Колкото обичам себе си, толкова и другия. И в, ако се обърнем и към дори а, а, книгата на книгите, към Библията, там се казва, ако имаш една, две ризи, дай едната на ближния. Не се казва, ако имаш една риза, свали я и дай на ближния. Тоест винаги трябва да остава единица мярка моята любов, любовта към другите. Защото иначе, ако само обичай себе си, обичай себе си, оставай вкъщи, ако това ти се иска, изневерявай, ако това е добре за теб, това означава, че ние сме в този потенциал на голяма криза, за който говорих малко по-рано. Райна каза, че а, хората в а, тази част от годината към средата на януари. Аз тук съм отворила по-голяма скоба. Януари и февруари. <съправи> да ме се така е, в скобата е добра. Да. А, с какво най-често се сблъскват като състояние? <съправи> и тук искам също да направим малко разлика между депресия и депресивни състояния, защото мисля, че също това се бърка. Някак си е по... Модерно не бих казал, но хората си обясняват ниските вибрации тогава, когато не са добре с депресия, пък тя е нещо конкретно и не е задължително да е това. Има, всъщност, когато говорим за, за депресия, трябва да си има предвид, че има много строги критерии, по които се определя дали човек е в, в депресия или не. Има девет критерия. Съгласно това, трябва част от тези критерии, те са много ясно определени, нали в медицината, в психиатрията, в психологията. А, колко от тях трябва да продължават минимум две седмици, за да може да има нали, клинично обяснение на картината? Слава Богу, в повечето случаи се, ам, ние говорим за периоди, в които са временни, които отминават. Наистина ги наричаме депресивност, но това, което е хубаво, че в тази. Ти ме попита какво в тази, този, тази част от годината се случва с клиентите. Те се. Как да кажа, има. А, има разлика между това, което искат да бъдат и това, което са. И оттам идва голямото напрежение сега в този януар. Новогодишните цели ли са това? Те ли се поддават от... Ед, една, част, една част са новогодишните цели, но това не означава, че не можем да сме тревожни през март, да сме тревожни през... Потвърждавам. Ноември. Да, не подтвърждавам. Абсолютно. Е да го... Но е много важно, че ние искаме да сме различни. Но не искаме да платим цената за това. Mm -hmm. Тоест да, да, да поемем отговорността за нашите желания. Точно така е. И ако аз искам да бъда да речем с 5 кг по-слаба и за мен ако здравето, ако външния вид е ценност, аз трябва да съм готова да платя тази mm -hmm. цена. Тоест трябва да бъда на, на, в фитнес или да ходя в планината или каквото и да било. Или ако искам да имам О, а, да съм по-добра с моите клиенти, mm -hmm. аз ще трябва да уча една магистратура или да се напиша на курс. Но това означава, че вечер вместо да стоя на дивана, ще чета. Тоест, това е едно напрежение. В логотерапията се нарича ноу-динамика. Това е поле на напрежение между това, което съм и това, което искам да бъда. И слава Богу, че го имам, иначе... иначе ще си стоя на дивана. Валя, извинявай, че те прекъсвам а, правилната посока, когато си а, слагаме някакви новогодишни цели, защото колкото и да клиширано това, всеки в началото на годината се чувства достатъчно зареден, освежен, може би и след почивката и празниците и гледа към това, което иска да бъде. Тоест а, да си слагаме цели, които, а, за които можем да поемем отговорността. А, точно така, защото и, и тези цели обикновено ние ги слагаме на куп. Искам и това, искам да спра цигарите. Ами те са десетина, поне. Те са десетина. И сега, тук е много важно как учим нашите клиенти да, да целеполагат, т.е. да търсят най-ценното. Това, което аз правя е да ги накарам този списък да го напишат бавно и внимателно. Няколко дни да не правят нищо, за да може да има едно спокойствие, тъй като ние искаме и юрваме се в началото ходим на йога и на това и на другото. Когато отлежат два-три дни, всъщност ги карам, ако са написали 10 неща, да дадат стойност. Най-маловажното е номер 10, най-важното е номер 1. И да го усетят с, с душата, с сърцето, с тялото. Искат 10 искат да се запишат на плуване. Как биха се чувствали, ако могат да плуват? Как би им носил този контакт с водата? 9 и така до 1. Съветвам ги да започнат единствено и само с първото, с най-ценното. И тогава, когато вече са в рутината, когато. Ам, са постигнали едно Да, за да имат самочувствие, особено при младите хора, това е много важно, тъй като те нямат опита, не знаят за много нови житейски ситуации как да се справят, и за тях е важно да устояват, да упорстват, да имат една мъничка победа, за да може да дойде следващата крачка. Райна толкова ти благодаря, че го каза това, защото в моя списък също има 10 неща и аз се чудя откъде да ги отхвана. Кое е първото, но да, може би е добра идея да започна с едно да. конкретно памяти. Е... И той като изследователска дейност, той стоиш и си мислиш, о, искам да ходя на народни танци. Как ще ме кара да се чувствам това? Може би и защо да си договориш на въпроса: защо искам да ходя? Защо на... е ценно за мен? Защо, защо... е смислено? И каква цена съм готов да платя? И ако не съм готов да платя тази цена, ще трябва да платя другата цена. Да си стоя в тревожността за това, че не съм го направила. Тази .е. винаги има цена, която плащаме. Въпросът е, кое последствие можем да носим? Онова на изпотяването на фитнес центъра или Онова с 10 кг отгоре? Ние не избираме. Ние сме с луб, със свободна воля. Много искам да поговорим за тревожността, а, която си е тема за всички ни в днешно време, някак си така се получава, и за нещо конкретно. Но първо, всъщност, как а, ти се справяш с тревожността и също, как а, съветваш твоите клиенти да се справят с тревожността, да. преди да ти кажа какво съм научила ново. Разбира се. А, аз самата също изпадам в ситуации на тревожност. Самата аз по, по, как да кажа, по природа съм доста тревожна. Аз съм преминала през много неща в моя живот, които са ме карали да се чувствам доста контролиращ, така да го кажа. Когато аз бях и ученичка и след това в университета, много често към мен имаше послания, бе, ти не можеш. Кари, аз съм ти споделяла, че съм с рядко генетично заболяване на очите, което а, е непроменимо и много често са ми казвали, ти няма как, то, то няма как. И аз, за да, за да се впиша, много често съм правила свърхусилия. Т.е. била съм в този контрол. Оттам съм развила една тревожност, но тази тревожност а, аз я използвам за конструктивно. Т.е. тя на мен ми помага да се развивам. Тоест тя ми е приятел. Тя не ми е враг. И тук конкретно на въпроса за да не как да кажа, да не разводняваме, това което аз правя съвсем практично. Идва тревожността. Тя идва понякога. И си казвам какво не зависи от мен? И написвам всичко, което не зависи от мен. Ако да речем, ако съм задръстване, това задръстване не зависи от мен. От другата страна си давам сметка на всичко това, което зависи от мен. Мога да слезна от автобуса, да взема такси или ако съм достатъчно близо, мога да слезна да, да вървя пеш. А ако нищо от това не мога да направя, за мен остава голямата а, вътрешна свобода да избера отношението към това, което ми се случва. С това, което не зависи от мен, не се занимавам, защото това ме прави тревожна. Отивам единствено в полето на моите възможности. Тоест на моите, ние го наричаме свободни пространства, там където аз мога да действам. А когато оставам системно в това, което не зависи от мен, аз това ме разболява. А, тук си отварям а, компютъра, защото наскоро чух нещо много интересно от Естер с със сигурност си познаваш и в Бродкаст канала на, на този подкаст. Много съм спамила за нея, защото много ми харесва подкаст, който тя има. Но тя каза нещо много интересно. Има един новогодишен епизод, който много ми харесва. А, именно, че тревожността е често свързана с конфликта. И тъй като всеки един от нас малко или много се бори с тревожност. И, и възниква въпроса, нали, ама защо сега и за нас всички се борим с тревожност? Тя не е ли съществувала и преди? Нали, какво ни кара да бъдем по-тревожни mm. днес? И, според нея една от причините е факта, че избягваме конфликт. И това е нещо, което ам, остана в мен, защото аз съм от хората, които избягват конфликт, което какво ще рече? Не, че трябва умишлено да търсиш конфликт, но не трябва да се притесняваш, ако той възникне, ако трябва в някаква ситуация да отстояваш себе си или това, в което вярваш в този момент. И през конфликта просто да стигаш до една по-добра комуникация с другия човек, да разширяваш своите познания. Да реално да приемеш някакъв нов тип информация, която може всъщност да е по-добрата. Но много често ам, ние не искаме да. Конфликта се приема като нещо изцяло негативно и ние искаме да го заобиколим, искаме да сме политкоректни, искаме да сме добри, искаме да сме харесвани. И това много ни пречи всъщност да някакси да да намерим път към другия. Много често, когато сме в конфликт с един човек, ние просто го избутваме от живота си и си казваме, окей, този човек няма да бъде част от живота ми, защото аз съм в конфликт с него. Обаче ние не минаваме през конфликт. В смисъл, ние не минаваме през една комуникация, която е следствие на този конфликт. Тоест, това, което дава тя за пример, е, че когато децата са разсяли на улицата, аз съм имал щастието да разстана да на улицата и да играя. Там много често си се сблъскал с конфликта между деца. Аз мисля, играл си, имал си деца, с които се харесваш бил си в конфликти с други и това е укрепващо. Това mm. до голяма степен а, ти помага в последствие, а, те научава, че това не е на 100% нещо лошо. Сякаш обаче а, начина по който живеем а, обществото днес леко ни, не бих казал извърщавано ни променя, показвах и ни, че това е цяло нещо грешно. И аз е от един човек, който, въпреки, че винаги съм била срамежлива в детството си, Uh, но съм попадала в конфликти, uh, сега съм един човек, който ме тотално ги избягва. Uh, просто това е нещо много страшно и аз по никакъв начин не искам да съм в конфликт с никой. И тя точно това обяснява, че тревожността uh, е много в следствие на това, че нямаме тази вътрешна стабилност, hmm. тези устои, които ни помагат да минаваме дори през такива неща. И затова, когато нещо такова се появи, ние сме стегнати, искаме да го избегнем и това ни прави тревожни. Има ли смисъл? Със сигурност има, и ти много правилно отбеляза, че е, доста негативен оттенък има самата дума конфликт, а, и заради това, че много често в семействата хората воюват, и заради това, че е, ние е, е, живеем в времена, в които на различни точки в света се водят конфликти и то сериозни конфликти. Това, което не бива да забравяме, е, че конфликта не е война, защото когато има война, има и жертви. Тоест няма как да, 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 е, да е друг по друг начин. Конфликтите сами по себе си наистина носят възможността да отстоим и да покажем себе си, да покажем нашата ценностна система, да покажем това, което е смислено за нас, пак да, да мина през смисъла. Просто не мога да избягам от него. Но много трябва да внимаваме да не штракне капана. Какво имам предвид? А, ти знаеш, че съм и семейен терапевт, от вече 16 година работя. Uh, и ако дойде една жена и казва, мъж и жена са на терапия, нека да разгледаме този тип конфликт, uh, мъжа казва, аз пия, защото uh, тя не ме уважава. А жената казва, аз не го уважавам, защото той пие. И конфликта е штракнал. Така че това, което трябва да правим, е да, да влизаме, със сигурност да влизаме в конфликт, защото зад това нежеланието ни да влезем може да стои, uh, как да кажа, а, да стои една нужда, малко да изградим още повече идентичността си. Именно. Тоест да. да сме в състояние да изтърпим това, че не всички ще ни харесват, не всички ще имат нашата гледна точка. Или да сме лошите в някаква ситуация, която да също е нежелана роля. Абсолютно. Но това, което ние трябва да знаем, че трябва да влизаме в конфликта с уважение, ние самите да ам, първо да се опитаме да разберем другия, не да се съгласим, а да разберем и чак тогава да се, да, да се постараем да бъдем разбрани. Това, което е много важно да кажа, е, че от нас зависи как ще представим нашата си, т. Т. На, нашата гледна точка, уважително, респектиращо, а, а как ще ни отговорят това не, не в нашото поле. И тук сме в идеята да изтърпим. Защото, знаеш ли, между способността ни да, да изтърпяваме и щастливия живот има пряка връзка. Колкото съм аз, не знам този модерен термин, резилиент, то са да. Колкото съм по-устойчива на, на трудности, толкова по-щастлив ще бъде живота ми. И това е формула, която е много ясно нали, изчислена и, и е доказана от много науки, не само от психологията. Райна, как се гради тази устойчивост? Вътрешна устойчивост говорим. Първо трябва да знаем кои сме. Много, много често хората наистина не знаят. И когато аз им дам едно просто упражнение, особено при младите, пак казвам, те нямат този опит. Те не са минали през много житейски ситуации, за да знаят как, как да подхождат. И когато кажа, довърши ми изречението 10 пъти, аз съм и те блокират. Така че първо трябва да знаем кои сме. Трябва да знаем, че сме ценни и ценени от живота. Тоест, щом сме тук, имаме смисъл някакъв. Точно така е. Няма безсмислена ситуация. Щом в концентрационните лагери може да има смисъл, това означава, че навсякъде може. Ам, тогава, когато имаме трудност да продължаваме и да устояваме и да упорстваме. И тук а, има една, те, един термин в логотерапията непобедимата мощ на духа. Тоест, а, винаги. Можем да извикаме тази, тази непобедима човешка воля тогава, когато нямаме ресурси. Идва тази непобедима мощ на духа. Тоест, аз да устоявам още малко, независимо, че на мен ми е много трудно. И за да бъда по-конкретна, аз, аз ти споделих преди разговор, че а, моето притеснение, когато говоря нали, публично или пък в а, код, подкаст или телевизия, дали не съм достатъчно абстрактна. И за това нека да, да кажа нещо съвсем конкретно. Ние трябва да се научим да си отказваме неща. Да си отказваме? Да. Когато искам да си купя нова рокля, тук не съм против. Аз съм страшна фенка на роклите, но е важно да си кажа, окей, този път няма да си я купя. Или пък ако нещо не ми се случи по начина, по който аз желая, да си кажа, окей, може би така е писано. И за това при децата, виж колко е важно, при децата е много важно да искам колело, между колелото и купуването на колелото да има два месеца. Между купуването на новия телефон, ако стария е щупен, но още работи, нали да не тичаме да купим, а да учим децата да устояват на, на тези неща, да им отказваме неща, защото живота няма да ги пощади. Живота не пощадява никого. Т.е. да се слагаме ние в ситуация, в която трябва да търпим. Тук обаче възможността... не искам да кажа, uh -huh. не искам да кажа, че трябва да си причиняваме страдания. Далеч не искам да го кажа. Но това да си откажеш, да си купиш нещо изобщо не е страдание. Всъщност, Точно В така. А, да. истинския смисъл mm. на думата. Да. А, да? да просто да, да, да продължаваме да устояваме тогава, когато ни е трудно. Това означава и а, да се впускаме в предизвикателства. В неща, които са ни неудобни. Катего Добре, това... Аз имам това, а, как да кажа, знание, защото, както по-рано казах, казах, съм от хората, които избягват много конфликта. Аз имам други причини, за това си давам сметка. А, и винаги ми е било много, как да кажа, неприятно, особено. А, просто искам да променя гледната си точка за това. Mm -hmm. Защото то никога не е приятно, но изхода може да е много приятен. Всъщност може да стигнеш много по-близо до един човек. През това, след това. Разбира се, както в семейството много често има раздалечаване. Примерно, живеят 9 години и след това се случва едно раздалечаване и хората се разделят заради някакъв конфликт или заради нещо, което не са изказали. Да, и това е защото са позабравили дори един за друг, за да дават любовта на другия. Така че и в това има голям смисъл. Идеята е как го използваме за да надрастем за да можем. И тук е много важно, ти го каза и ние игнорираме човека. Въпросът е, когато спорим с някого, или, или имаме, нали, такава по-конфликтна ситуация, винаги да помним и, и, и да, това да е посланието и към другия, аз те приемам теб. Единствено, само тази гледна точка за това нещо на мен ми е далек, далечно. Тоест, ако моето дете, аз споря с него, с дъщеря ми, а, а моето послание е аз те обичам. Но точно тув, с това не съм съгласна: с едно нещо, а не с цялата твоя да. личност. И това а е да, важно. абсолютно не те обичам, защото ти мислиш така. Точно така. Просто не съм съгласна с това, което ти мислиш. Да, което моя е моята голяма точка разлика. е различна. Райни искам да отворим темата за паникатаките. Нещо, mm. което не сме коментирали в този подкаст никога, и а се радвам, че имаме възможността, защото си давам сметка. Колко много хора се борят с това и се опитват да се справят около мен изведнъж, когато започнах аз отворено да говоря за това. Много хора се едно показаха, разказаха, че са минавали през такива състояния. Аз го отварям, защото през декември месец на мен ми се случи и беше много, много неприятно. И дори ти, когато казваш, че през декември ти е бил спокоен месец от работна гледна точка, че хората са били приповдигнати, моята, моята емоция от декември е просто тоталното обратно усещане. Това през което аз минах, три пъти ми се случи. А, определено ам, мисля, че ме научи на много неща. Мисля, че тази тревожност, която аз имам в един момент просто стигна до някакъв пик, който аз не съм очаквала. Ам, случи ми се в края на ноември, бих казала първия такъв епизод и а, беше... Тук бих разказвала, защото знам, че много хора ще се асоциират. Може би ти ще кажеш дали е точно това, съм почти сигурна, че е бях извън страната с приятели а, и за уикенд пътувахме и а, имах много, много неприятна, тежка седмица. А, излязохме и аз реших, че всъщност това ще ми е начина да разпусна, но стана точно обратно, mm -hmm. защото изведнъж се бяха някакси... Дори аз не съм си давала сметка, че явно преживявам доста неща и а, доста промени правих в, в живота си в, в момента. И изведнъж просто изпитах едно такова чувство на а, паника Uh, много силно сърцебиене. Uh, имаш чувството, че просто пространството ти е много тясно, и ти трябва да излезеш, трябва да се махнеш, трябва да отидеш някъде, където има повече пространство, повече въздух. Обаче, ти го правиш и то не става по-добре. Mm. Просто се задъхваш, и, и, и имаш чувството, че не можеш да обоздаеш ума си. Умът ти е просто на всички страни, той те контролира изцяло. Контролирай тялото ти. Ам, и беше доста, доста страшен епизод. След това, когато се прибрах в, в, в София, в България, няколко седмици след това ми се случи пак, много по-леко, но, но просто това ам, продължи. Аз мисля, че някакъв частичен такъв епизод, mm. но се повтори няколко yeah. пъти. И се стреснах супер много, защото никога не ми се е случвало нещо такова. Винаги и съм си мислила, че колкото и да съм тревожна, имам някакъв контрол върху себе си, върху ситуацията, върху това, което се случва. Изведнъж бях в, в момент на никакъв контрол. И да. Имам чувството, че всичко може да се случи с мен и аз просто няма какво да направя. И а, знам, че а, това е нещо, през което много хора минават. Дори един мой близък човек в този момент ни разказваше за подобни състояния, дори ми беше хрумно, че може би е това. После, когато и аз минах през това, си дадох сметка, че то това е. То си има някакви а, конкретни индикации, които показват, че е това. Разбира се, всеки има своя experience, своя опит с това, но истината е, че просто много те разклаща и а, тази тревога, дали ще се случи пак, кога ще се случи пак, как ще мога аз да изляза от това състояние, също започва да, а, да се появява в съзнанието ти. Точно така е, абсолютно. Но тук преди да започна съвсем от психотерапевтична или по-скоро конкретно от логотерапевтична гледна точка да, да, да говоря, трябва да кажа, че когато има такова състояние, е хубаво човек първото нещо, което ние правим като терапевти, за да сме отговорни, е да има консултиране с лекара. Това е важно, защото има някои а, а, състояния, които могат да предизвикат това чисто медицински, биологично. Например, хиперфункция на щитовидна жлеза е възможно, възможно е високо кръвно налягане, mm. възможно е също така употребата на някои прекомерната употреба на някои алопатични медикаменти, а, ако а, нали, имаме употреба на психоактивни вещества, това също е възможно. Т.е. винаги първо трябва да имаме да изключим а, медицинската причина. И аз лично никога не работя с а, хора с панически атаки, в смисъл да работим конкретно върху това, ако нямам становище на ендокринолог и а, ако е необходимо на психиатър. А, това е важно, за да сме убедени. Защото ако причината е медицинска, следва да бъде медицински третирана с медикаменти. Това е много важно да го кажа. Ако няма такава причина, пак ще кажа Виктор Франкъл. Виктор Франкъл много е говорил за паникатаките, за фобиите, за обсесивно-компулсивното разстройство. Също това, което той е първото нещо, което е правил, да обясни на клиентите, че те по този начин са предпазени. Първо, ако са предпазени. А, да, точно такова състояние. Ако няма медицинска причина, никой никога в света, в историята на света, не е умрял от паническа атака. Първо това трябва да се знае. Защото много хора си мисля, че ще умрат. Точно така, така е откро, да, Това е да. първото, затова бързам да го кажа. И второто нещо е: той казва, че а, заради това, че хората имат панически атаки, те са защитени от появата на тежка психична болест. Тоест, no, това интересна. е тяхната клапа, през която те да изпускат напрежението. Но много често в точно в такова състояние, си мислиш, че наследни ще го кажеш и спляскаш легена. Точно така е. Да, има такова усещане. И ти на няколко пъти каза имах усещането, че нямам контрол. При 90% от случаите а, на хора с панически атаки се касае за много високо ниво на перфекционизъм. На държане на контрола. Така е. Да, и оттам всъщност идва и, а, идват и паническите атаки. Те имат работа с а, физиологичните процеси в организма и затова са толкова истински. Наистина имаме чувството, че, че можем да умрем. Тоест, какво се случва? А, някога, много често хората дори не си спомнят кога е започнало. Възможно е, примерно, една млада дама да стои на, на плажа, на морето, много топло, да изпила е едно-две питиета, да, да е била на слънце, mm -hmm. без да е била защитена, да речем от сянката, не е била достатъчно охладена, става и лошо припада. Т.е. това е съвсем биологичен процес, се случва в организми. Само, че тя на следващия ден, отивайки на плажа, тя се притеснява, ще се че това може да се случи. Т.е. получава се един порочен кръг. Имаме симптом, симптома увеличава а, страха и всъщност симптома отново се появява и то в по с по-голяма сила. Т.е. имаме един порочен кръг на страха. И всъщност накрая, и ти го каза също много, много правилно, че ние започваме да се страхуваме от самия страх. Тоест, страх ни е от самия страх, че, че това нещо ще дойде. Означава ли това, че трябва да се предизвикаме да щупим този страх, т.е. да отидем да, по... на мястото, което ни тревожи? Или... Точно така. Но първото нещо, което трябва да кажа, ам, че има два вида страх. Има рационални и ирационални. Рационалният страх е този, който ни пази. Тоест, аз ако а, съм на морето, няма да върва по ръба на скалата. Или ако вървя, нещо ще ме придърпа не към морето, а към, към пътя, за да, за да не падна. Mm -hmm. Така че, страха има функцията да ни пази, този хубавия страх. И рационалният страх трябва да бъде борен с ирационални методи. Mm -hmm. Тоест, когато бягаме, страха идва повече и повече. И тук, може би, ще ти е интересно да кажа кои са начините, по които може човек да се справи. Да, много ми е важно. <laughs> да. И, и дори по какъв начин да, какво да направиш, когато си в това състояние, mm. защото да. Това, което се случва на хората с а, панически атаки, е, че те започват много натрапливо да се самонаблюдават. Ще ми стане ли лошо? Какво ще стане? Как ще, а, как ще ме приемат другите? Нещо много важно а сега ако се изложа, как ще ме приемат другите, да. какво ще стане, нали, заради този перфекционизъм, за който става въпрос. А, има няколко начина да се спре този порочен кръг на страха. В самото начало на зародиша на тези, на тези състояния, може да се вземе медикамент, който да, това е само в началото, който да прекрати този порочен кръг, защото ние имаме симпатикова и парасимпатикова нервна система, нали, са от стрес, отпочивка, т.е. за да може да, да задействаме парасимпатиковата нервна система, тези медикаменти помагат в началото, като малко, като патерица, докато човека се успокои. Много често обаче хората казват, това не е моето, не искам медикаменти, аз много добре ги разбирам. Тогава а, е важно да се учим да пускаме контрола и това може да стане през медитация, през спорта, през отпускане и трениране на, на ума в в домашни условия. Тоест, ако аз на мен ми предстои изпит, но супер много ме е страх, аз мога в спокойна обстановка да си представям как съм в а, залата, как изпита преминава спокойно. Това второто не работи много добре. Работи, но не чак толкова, колкото примерно на нас хората ни се иска. Да. Има един трети начин. Той се нарича, то е използването на хумора. Да се надсмеем над страха. И това е много интересно. И в моята работа аз съм с много успех точно в, в тази насока. Какво се случва? Когато, а, когато а, мен ме е страх, че аз ще се изпотя, когато а, съм с професора, да речем, този страх прави така, че да задейства този биологичен процес на изпотяване и когато професора ми подаде ръка, моята ръка е изпотена. Това, което аз уча хората, благодарение на една техника, която логотерапията има, Виктор Франкъл ни е оставил, нарича се парадоксално намерение. Това, което ние правим, прилагаме тогава, когато вече между нас и клиентите има достатъчно а, добра комуникация, имат достатъчно добро доверие. Първо караме клиента да си пожелае точно това, от което най-много го е страх. Тук ще кажеш, нали, че това е абсурдно, но ако страха е абсурден, ние го борим с абсурдни методи. Тоест, ако мен ме е страх, че ще ме скъсат на изпит, аз отивам с ясното съзнание, че отивам да ме скъсат на изпит. Първа крачка. И втора крачка, а, освен че съм го поискала, когато поискаме нещо неистово, няма как да се страхуваме. Първо това да кажа. Искрено, истинско за секунди. Няма как да се страхувам. И второто, когато приложим хумор, ние атакуваме страха два пъти. Един път за това, че сме го поискали само за парадоксални страхове. Пак казвам, за пар... за... т.е. за такива, които са ирационални mm -hmm. страхове. За тези страхове, които ни пазят, там не се прилага тази техника. Там им се доверяваме. Като тяло. Точно И така, те, се... те ни пазят. И второ, когато използваме хумор, всъщност хумора разрежда страха. Никога в човешката ни история не се е случило така, че човек, когато е в хумор, когато се смее да се страхува. Няма как. Но те се изключват Двоен блокаж на страха. И сега, ако аз ще ходя на изпит и казвам, отивам да се изложа в университета, крайна сметка тия професори някой трябва да ги забавлява. И ам, силата на този метод пада или има успех с, ам, как да кажа, смелостта на терапевта или лекаря да изиграят това. И нещо се случва в главата на, на, на клиента. Нещо прищраква и всъщност той вече има нова визия върху страха. Виж колко нещо, нещо много интересно. Но това се прилага по-скоро в по-терапевтична по среда. Не, че не може човек и да си се надсмее над страха. Добре, ама когато си казваш, че ам, искаш да ти се случи това, от което се страхуваш, по какъв начин си помагаш? Искам да кажа, че ам, първо го фейсваш, Искаш да ти случи си ситуация, която да можеш да превъзмогнеш, която да mm. видиш очи в очи. По този начин е. Точно така е. Ако мен ме е страх, че като отида в магазина в някоя търговска верига, защото е възможно да много да съм бързала, да речем, после да ми се ускорил, да ми е станало лошо и аз вече да съм развила този страх, че в магазина ще ми стане лошо. Аз трябва да отида в магазина с ясното съзнание, че искам там да, да припадна. Знам, че звучи парадоксално. Да, звучи доста парадоксално. Да, точно така е. А, но в същото време това блокира страха. Пак казвам, а, хубаво и е и да... изчезва. Обаче пък в същото време... Да, интересно е. В същото време, обаче, ако си го пожелаеш, ама да себе си не искаш да ти се случва. В смисъл не искаш да те скъсни. Или не искаш да получиш паника така на това място. Но си казваш, сега ще го направя, защото искам да видя дали това работи. Точно така. Не е нужно да вярваме е, толкова. Просто изпробвайте дори за секунда и има много облегчаващ ефект. А Райна, когато си в такова състояние, когато вече си в е, паническа mm -hmm. атака, как можеш малко или много да си върнеш този контрол, който Бя, обягва. А, чувала съм, че може да започнеш да си пееш. Пееш песен. И нещо, което така, да, да е. те фокусира да. в определено а, нещо извън теб. смисъл да не е М -м -м. Това, как се чувстваш, ама как излагаш ли се, ама какво виждат хората и така нататък. Това ли е? Да. т.е. не трябва да, сме, да, да се занимаваме с симптомите. Тоест, .е. буквално. .е. Трябва да .е. Ги Глемен, говорираме... това, това е. Тук не мога нищо да направя. Това, което можем да направим в логотерапията, се нарича дерефлексия. И, а, хиперрефлексия е когато аз а, съм, а, гледам в себе си как ми е пулса, Държи, държа си примерно ръката на пулса, а, колко ми е пулса в момента, ще ми стане ли лошо, нали? няма ли да ми стане, ще припадна ли. Много важно е да започваме да правим така наречената дерефлексия. Uh, да речем, започваме да търсим три сини предмети в стаята, или, mm -hmm. или ако сме навън в автобуса, колко червени коли ще минат, какви са номерата на улицата. Ако сме в uh, работна среда, защото много често паника так и те идват тогава, когато ни е най-спокойно. И това се случва, защото хората, които са перфекционисти, когато те работят им е доста добре, нали? Списал, те контрол, знаят, да. че имат нещо, има контрол. Но когато не работят на плажа, хоп, паника така. Защото няма почивка, да паника така. Започваме да гледаме какви часовници носят приятелите ни, mm -hmm. какви обици носят, какво, какво има наоколо. Mm -hmm. И една много добра техника, в която можем да учим, ще я дам съвсем конкретно, mm -hmm. ако нямаш нищо против. Да, ще се радвам. А, кога, в самото начало, когато усетим, че нещо подобно може да стане, тези тревожни мисли идват ето тук в префронталната кора, в предния ко кортекс на мозъка. Идват една след друга, една след друга. Добре ли съм? Ще припадна ли? Ще се изложа ли? Как ще се чувствам? А, за да можем да изключим предния кортекс, трябва да включим. А, нарича се а, а, страничен а, диал или там, uh -huh. където се преработва слуховата информация. Uh -huh. Когато включим а, този тази част на мозъка, където преработва а, слуховата информация, ние изключваме този предния дял. Той .е. започваме да чуваме, да слушаме. Активно да чуваме и най-малкия шум. И аз го правя това в кабинета, отварям прозореца и казвам какво чувате. И те казват клаксон, когато идват хора с много висока тревожност. Клаксон на автомобил, дете плаче, някой говори нещо, минава самолет. Казвам, тези пет минути страхуваше ли се? Беше ли тревожен? Не. Тоест, това е начин, по който много простичко можем да научим мозъка да включва и да изключва. И това се тренира. Можем да го тренираме. Не е лесно, но всичко в този живот се упражнява. Това ли можем да правим и дългосрочен, план, ако искаме да се справиме с тези отстояния? Това и също така да пускаме контрола. Това, което аз правя, примерно, много често с мои клиенти, които са много фокусирани, дори много често не го осъзнават, че се притесняват как ще ги приемат другите, и да ги карам, примерно, жените много обичам да ги карам да паркират на широко място и да се правят все едно не могат да паркират. И да видят в крайна сметка, че минават хора, нали виждат, че не могат да паркират, те на следващия ден се живи и всичко е окей. Okay. Или пък мога да ги накарам да отидат да блъснат една кора с яйца в някои магазини. Защото те отиват, казват на каста. Чупи ги, мога ли да си ги пути? Те казват, не се притеснявайте, всичко е наред. И те виждат в крайна сметка, че дори да пуснеш контрола, няма нищо лошо в това. Тоест ти си жив, продължаваш да живееш. Добре, това са супер съвети. А, надявам се да не ми се наложи. Не отивайте да чупите лица. Да, да, въгнение, да трябва да ги но... тествам, но да. ето някаква възможност наистина за това как да си върнеш и другото, което винаги трябва да помним е, че а, всъщност ние имаме контрол върху толкова малко неща. Ако се замислим реално, Ако само замислим, върху да. дишането имаме контрол. И е, нямаме всъщност... ли контрол и върху тялото си? Можем да имаме и върху мислите си в някакъв по... Можем, можем. И тук въпро, идеята е да съзнаваме в кой момент трябва да контролираме и кога трябва да пуснем. И това идва с опита. Това с пускането, много често го говорим в този подкаст, аз самата го говоря mm. в соловите епизоди, много ми е трудно. Мисля, че това е една от мисиите на живота, да се науча да се пускам, да пускам неща, просто да съм... И, и, и винаги задавам въпроса, ама как се прави, как пускаш? защото то звучи лесно, ето сега, сега, не, сега е, да бър, пускам това, но не знам как се прави, защото то mm. се случва за част от секундата и след това съм отново в, в старите си модели. Но винаги следваме смисъла на момента. Кое ми е най-ценното mm. сега? И се фокусираш върху това, което е най-ценното сега. И, и ако ти правиш сега подкаст, няма да се, да се тревожиш за нещо, което трябва да правиш, след се добят. Като дойде, се добят и ти трябва да го, да го правиш, ще си правиш него, но няма да се занимаваш с подкаста. С подкаста ще се занимаваш, когато сега, дойде да. времето. Разбира да. се. Райна, един финален въпрос имам, защото този епизод е посветен на новото начало, както казахме, както споменахме и в, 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 в началото на епизода също. Ам, искам да поговорим малко за разликата между надеждата и очакванията, защото ам, малко или много в контекста на новогодишните желания, както казахме, които сме си сложили или дори подсъзнателно сме си сложили, имаме някакви очаквания към себе си и към това изобщо как ще се развие тази година. Mm -hmm. И а, искам да ги разграничим, защото знам, че това да имаш очаквания не е на 100% здравословно, та дори обратното, mm -hmm. а това да имаш надежда е, може би, най-ценното и най-важно нещо. И много хора как да кажа, бъркат очакванията с надеждата. Мисли си, че когато очакват нещо това, означава, че имат надежда за него. Всъщност, те са много различни неща. Да. Едното Отново е свързано с това да пуснеш контрола и да се надяваш на нещо, но да Точно. приемеш идеята, че то може да не се случи. Другата очакванията са всъщност това да, на, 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 на всяка цена да разчиташ, че това ще се случи и да бъдеш, разбира се, Сериозно разочарована ако... Точно така е. Но преди да отговоря на този въпрос, ми хрумна нещо още съвсем конкретно, което можем да направим за тревожността. Дали може да. буквално за с няколко Молете. Моля, всичко, което е лек за тревожност, тук е добре. Кари, имаш ли идея защо а, на конни състезания коня не може да? Някога скача препятствията, да друг път не успява. Мисля, може би, да, да знам, се страхува. А, може би. Така. Сега си представям, че ако язди кон, който правя понякога, но не така? съм добра, а, и когато искаш да прескачаш нещо с него, нали, той има някакъв тренинг, но в този момент му се включват някакви рефлексии и тук има бариера, трябва да я прескоча, за да не мина. Нещо такова се включва. Нали, като... Но знаеш ли от какво зависи? И то, то е доказано. От какво зависи от това къде ще погледне издача. Вау, wow, наистина ли? Ако ездача погледне в препятствието, коня не може да скочи. Ако погледне много мъничко зад препятствието, коня закача с задните крака. Ама коня усеща на къде гледа неговия ездач или по-скоро Има... заради начина по който си държи главата? Или по-скоро връзката между тях? Има връзка и, и даже имаме един разкошен, разкошен, българин, който е написал книга в тази посока, нали, преподавател в нея. Сега мисля, че вече не преподава, но както и да е. всъщност и там в тази книга го пише, но той е и така. Когато Същото и при нас хората. Когато ние гледаме бариерата, когато гледаме тревожността, ние не можем да скочим. Затова трябва да гледаме отвъд бариерата. Какво е ценно има там? Ново образование, научено нещо ново, ходене в планините. Т.е. онова, което ни е ценно. Ние гледаме там, правим това, за да можем да скочим препятствието. Това е едното нещо, което исках да ти го дам като но Като... Така и в контекста на това, което и те попитах за очакването. Истина. Да, и за И мишата, другото, което, което искам да се това, което искам да ти, да ти споделя: не знам дали знаеш, че вълците има един изследовател, който много изследвал вълци. Страшно много, поведението на вълците в дивата природа. И това, което е а, установил, е, че и то не е само, то е било преди много години. Сега се знае за това, че когато а, два вълка се бият, вълка, който усеща, че ще бъде победен и захапан от другия вълк, доброволно дава тази артерия на другия, т.е. оголва я. И знаеш ли кое е интересно? Т.е. предава се? Показва, по показва че а, доброволно е готов нали, да, се, да се отпусне. И другия вълк никога не го захапва. Никога. Така е в живота. Когато кажем окей, нека да идва каквото има, да идва тук съм, ще се справя живота не ни захапва. Той се разпуска тази примка на тревожността и на, и на паникатаките. че хубаво. Много благодаря за тази вметка, че можах да го кажа, защото М смятам, че това е нещо много практично. Темно. И сега на, на, конкретно на разликата между надеждата и очакванията. Когато ние очакваме, в психологията се нарича, че ние сме тръгнали, т.е. ние сме в фокуса на една така наречената невротична детелина. Първото, с четири листенца. Първото листенце е това е очакването. Второто листенце е разочарованието. За втората същност е гнева. Започвам да се гневим, че нещо не се случва по начина, по който ние го искаме. Третото е разочарованието. И последното е самосъжалението, т.е. страданието. Mm -hmm. Ако по някаква причина моят мъж на 8 марта не ми подари цвете, по някаква причина, слава Богу, той е разкошен, аз започвам да се гневя, че не ми е купил цвете, не ми е купил нещо друго. Почвам да се, а, как да кажа, разочаровам от него и накрая идва най-последното, нали, по спиралата на страданието, идва страданието и си казвам самосъжалението, ето, хората какви мъже имат, аз какъв мъж имам. Това е очакването. Ако аз имам надеждата, че ще получа подарък, но не го получа, мога да си кажа, мой мъж е бил из... изтощен. Или пък въобще не е усетил, че е 8 март. Тоест, очакването има задължителен характер, надеждата има характер на това ние да стоим в това, че нищо в този живот не ни е обещано. Нито да сме богати, нито да сме здрави, нито да сме красиви, нито да сме известни. Тоест, всяко едно нещо, което сме взели на тази земя, ние го вземаме назаем. В най-добрия случай до нашата смърт. И когато живеем с това усещане, с благодарност, за всяко едно нещо, което ни се е случило или не ни се е случило, тогава всъщност ние живеем доста по-семпло и доста по-спокойно. По и храй на страхотен радиговор. Мисля, че дори не искам да продължавам повече, защото това беше и страхотно затваряне, страхотен клоузинг. Всъщност надеждата е свобода и може би трябва да оставаме повече в това, в точно в тази емоция, ако искаме нещата да ни се случат. Точно да да бъдем е. свободни. Да пускаме, да пускаме а, мисията ми на новата година. Много ти благодаря, че беше мой гост. Мисля, че нещата, които казах, бяха адски интересни, но и бяха много полезни. Лично за мен, не мога да говоря от името на аудиторията. Те ще кажат какво мислят в коментарите, това е видео, може в YouTube да го гледат и ще, и ще споделят, но лично за мен а, даде много храна за размисъл, и, а, как да кажа, идеи за това как да се справям, mm -hmm. с неща, които са доста предизвикателни. Кари, аз много благодаря за поканата, и трябва да ти кажа, че толкова се комфортно се чувствам в твое присъствие с всичките тези въпроси, с тази твоя отвореност за това какво ти преживяваш как ти се справяш. Огромно удоволствие, наистина. Много, много, много смисъл ми носи. Благодаря. Определено. Да. Много споделено. И ще се радвам да ми гостиваш пак, особено в една такава жива среща, която правим за, в Орейцата за ментално здраве, където имаме възможности с аудиторията да си говорим след епизода. И че добре си дошла, ако имаш желание и време, разбира се, ще се радвам. Много смисъл правиш. Благодаря ти. Благодаря ви на вас, мили хора, че слушате този подкаст, че го подкрепяте. Тук е момента да кажа, че ако този епизод ви е харесал, може да го оцените, може да го споделите на човек, който има нужда от него или изобщо с, с, аудиторията, която имате. За нас това е много полезно, защото искам този подкаст да порасне и да стигне до повече хора. А, и така, благодаря ви от все сърце и ще се виждаме все по-често през новата година. Оставайте в надеждата и по-малко в контрола. До скоро!